Във времето за изкуство и култура, отделено в нашето предаване, за нас удоволствие да посрещнем Нешка Робева, която отново ще зарадва варненската публика, този път със спектакъла «Кармен» от факултета на 16 август. Сега самата тя ще ни разкаже повече за него. Добро утро! Добро утро! Радваме се да ви видим във Варна. Благодаря. Ден след Деня на Варна, всъщност, изнася този спектакъл за варненската публика. Ами да, надявам се, че в някои от годините може да участваме и на Деня на Варна. Да подготвим, например, един спектакъл, да излезем от морето, да играем сирени. Кармен от Максуда. Имате идеи вече, даже. Разкажете ни повече за... Кармен от факултета е нашия 11-ти спектакъл. Знаете, че... Може би не знаете, но нашата група вече за 13-та година така ще присъства на варненска сцена. И за мен това е особено вълнуващо, защото аз по някакъв начин силно съм свързана с Варна. Да оставим това, че тук са най-големите ми успехи като гимнастичка, по-късно като треньор. Бях народен представител от Варна. Съпругът ми беше варненец. Но публиката във Варна така е за мен изключително важна, защото е свързана с тези фестивали, варненско лято, нали, балетни фестивали. Така че, когато заставаме във Варна, ние сме особено притеснени. И сега в момента усилено се подготвяме за Кармен от факултета на 16 от 21 часа в Летния театър. Сцената наистина е прекрасна за този спектакъл, защото ние сме подбрали, нали, освен традиционните музика, песен, танц, български, което е направлението на нашата трупа, сме подбрали прекрасен цигански фолклор от цял свят. И аз само така си мисля как те излизат, нали, от зеленината, циганите, особено пък една страхотна разработка на едерлези, фламенко, нали, турски цигански танци изобщо. А иначе се движим по сюжета на Проспер Мериме. Адаптирали сме Кармен към нашата действителност. Разбира се, тук там има закачки с полицията, която, разбира се, присъства. Четири наши гимнастички играят полицайки. И това е нашия поздрав, нали? Към родната полиция, която непрекъснато ни пази. Тя пази и факултета. А как стигнахте до този интересен прочит на Кармен? И самото заглавие е изключително провокативно. Кармен от факултета. А за варненци Кармен би трябвало циганка, да кажа. Да, за Кармен, за факултета би трябвало да кажа за варненци, защото за всеки софиянец факултета се знае какво е. Това е циганското гето. Нашата Максуда, да. Е, да. Как се стигна? По принцип за мен този етнос е безкрайно интересен като култура, защото те са в целия свят. Вярно е, че като един етнос, нали, едно малцинство, те от всяко положение копират културата на основния, нали, етнос, но това пък носи едно невероятно разнообразие. И като музика, като песен, като танц, като философия за живота, за мен тези хора са интересни. Аз не ги свързвам само с това, което е в момента. И не бива да ги свързваме само с това. И не бива да поставяме всички под един и същи знаменател. Нали? И когато променихме, как да променим Кармен, за да останем верни на себе си, ами вместо да ги сложим двете групи жени, които си съперничат във фабриката за тютюн, ние ги сложихме в едно заведение, където една циганска женска група, една българска женска група играят свой фолклор и се състезават. И се надпреварват коя група и коя ще спечели мъжките сърца. Естествено. Къде всъщност са паралелите и разликите между испанската циганка и българската циганка?
А, разликите са много големи. Аз казвам, нашите цигани и тук не извадиха късмет, че не са се родили във Франция, в Испания, ми се родиха при нас. Не ги искат и там. Не, напротив, те не искат нашите цигани. Да, не е именно, така. Те си имат техни цигани. Нашите ги връщат и румънските. Еми, нашите ги връщат, защото ние така сме ги възпитали. Че... Само ние може да ги... Не, вижте, няма значение. Паралелите са така, вървим през целия спектакъл. Наистина взехме три знакови арии и инструментала от Бизе, Щедрин. След това прибавихме разработката на българския цигански фолклор. И се получи наистина една невероятна смесица. И тъй като за първи път ние използваме този тип музика, аз бях в началото много така изплашена. Казвам, как ще я приемат? Какво ще стане? И където и да сме представили спектакъла, хората го приемат. Тук през лятото вече го играхме и на площада. А след това спектакъла е създаден декември месец, но той през всичките тези месеци се изчиства. И сега, които го гледат хората, казват, това много промени си направила. Да, казвам, да, защото публиката е най-верния показател къде сме. А това, което променихме, от Мериме, по Мериме, това е финала. Защото на мен ми домъчня да убиваме Кармен, пък макар и от любов, нали? И направихме една закачка. Съдбата превръща Михаела, годиницата на Дон Хосе, която е отблъсната, която е скромна, която е едно невероятно красиво същество. Обаче мъжете си падат по Кармен, нали? И съдбата, хоп, превръща Михаела в чалга певица и всичко мъжко хуква след нея. И Кармен запазва своята гордост. Тоест, не я убихме, но я оставихме самотна. И знаете ли, публиката симпатизира на тази руса циганка. Е, сега сърцето не ми даде да накарам момичето, което играе Кармен, да си бои да се косата черна. Има и руси циганки. Точно така, красиви. Няма нужда от такива драстични промени в образа. Да, вие казахте, че сте дълбоко свързана с Варна и това го доказва и факта, че продължавате да се връщате и с творчеството си тук. Има ли нещо по-специфично в обстановката, в града, в начина, по който се чувствате тук? Ами да, странни с хора са варненци. И напоследък го доказаха, но в края на краищата, като изключим всичко, което става в последните години, аз съм срещала много любов във Варна. Все пак трябва да кажа, че и голямата любов съм срещнала във Варна. Но аз всяко лято провеждах тук лагер сборовете с националния отбор. Особена атмосфера. Аз се надявам, че Варна ще тръгне напред. Беше невероятно красив град и пак ще стане. Това съм абсолютно убедена. Дай Боже. И това трябва да се поиска от всички. Трябва да спрем да се делим на тези, на онези, на това типично поганьовски, а някак си да се хванем и заедно да бутаме нещата напред. И най-вече за Варна, да си върне така красотата на царицата, на Черноморието. Прословуста сте с работохолизма си. Всъщност, отчаивали сте се някога, като говорим, отчаивала всички съм да бутаме, да бутаме, защото в един момент бутаме, ама друг седи на капата. Лошото е на българина, на нас, българите, ни е лошото, че бутаме колата в различни посоки. Тоест, аз напоследък цитирам така доста често Иречек, като имате предвид, че той е бил на 25-28 години, което пише история на България. Един чужденец, който така обича България, нали? И още тогава той казва, българите, казва, няма да видите трима българи приятели. Нали? И българите изпитват удоволствие, даже точно по друг начин се изразява, да си правят един на друг лошо. Защо сме такива?
Защо наистина не можем така да приемем успеха на другия, след това да приемем обаче и неуспеха? Защото Бог не ни е създал еднакви. Ако един човек може повече, той трябва да знае, че на него това повече му се дава. Както казваше Леля Ванга за себе си, нали, тя казва, на мен ми е дадено без пари и аз го давам без пари. Така че не можем да отхвърлим една част от обществото, което не е така надарено, което е изпаднало, да кажем, в нужда в момента. Някакси трябва да станем наистина нация. Има хора, които се бият в градите, националисти, нали, или ето го, един антиполитик за мен, както и да, но трябва да имаме милостта към тези, които по-малко са надарени, и благодарността за това, че на нас ни е дадено повече. Възможно ли е това? И да се научим да даваме, разбирате? У нас, където всеки е по-тарикат от другия, като, може би една от най-умните нации, но тарикат лък ни изяжда главите. В най-лошо състояние. Ние сме такива тарикати, ето ги и гърците като нас, нали? Решихме, че ще живеем непрекъснато в лъжа. Не можем да го настигнем. Да. А поне се опитваме, нали? В това сме упорити. Да. Има ли всъщност така, национална карта и етническа карта, така според вас все още такъв проблем въобще? Както и у нас, така и в региона. Вижте, аз това си мисля. Ние говорим за глобализация. Ние се стремим, нали, буквално да се обезличим. Но това ние го правим от момента, в който ставаме суверенна държава, даже едно княжество. И тогава нашите големи възрожденци, интелектуалци тръгват, като един Димитър Маринов, един Михаил Арнаудов, първият композитор, който записва, за съжаление, името забравих, нали, това е, той умира 1928 година. Той за първи път записва неравноделните тактове. И за мен изказването и на двамата, на Димитър Маринов и на този наш възрожденец-музикант, ние трябва да записваме. Защото ние, българите, бързо се отказваме от своето, красивото, и тръгваме да освояваме това, от което чуждите се отказват, а ние го взимаме. Тоест, ние нямаме самосъзнанието, че представляваме, че сме нещо, нали, че сме дали на света. От друга страна, ние искаме да се промушим. Не може това. Бог е създал различни хора, различни езици, различни култури. Този проблем винаги ще съществува. Както виждате, и най-големите демократи изведнъж почнаха да пискат, нали, да гонят. Ами хубаво, защо сте поискали да влезем в Европейския съюз? Защо искаха да влезем? Да насочим разговор обаче пак към изкуството. Нека да довършим обаче само. След тези големи вълни на емиграция, сега като че ли е най-страшната в момента. Страшно много млади кадърни българи не виждат повече изход при така си. Мога ли да кажа, така последно, като, значи скоро си отиде Александър Лилов, нали? Но аз няма да забравя самото начало на промените. Бяхме се събрали една група хора, тогава ние много вярвахме, силно вярвахме, че ще променим нещата. И тогава аз слушах разговор за информационното общество, нали, за това какво ще стане. И никога няма да забравя това негово, то беше негов страх, че Европа и света ще започне да изтегля нашия интелект чрез младите хора, нали? И че тези наши деца, които остават тук в България, ще бъдат обречени да бъдат, нали, да прекарят живота си като обслужващ персонал. Да, това става. И в това отношение аз не виждам държавническо мислене. Не виждам хора загрижени за цвета на нацията. Но от друга страна не се страхувам, защото има също един възрожденец, доктор Иван Силимински. Той е една изключителна личност. Той завършва гръцки колеж. Първата си книга пише на гръцки. Той не знае да пише на български. И след това става един от най-големите поборници за българщината. И той пише 860-70 или
50-та година, че няма бъдеще нация, чието млади хора я напускат. Тогава нашите млади хора са бягали в Гърция и са се гърчеели. Но вижте как се завърта колелото. Само 20 години по-късно нашите млади хора идват от чужбина, изучени, студенти, интелигентни хора и се жертват. Жертват се, правят една... наистина въстават срещу Османската империя. Дават живота си, поне това вие го знаете. Така че там, дето се казва да ги има, тези да ги има. Нали? Ще ни има. За млади, като говорим, момчетата и момичетата на Нешка Робева, как ги задържат? 13 години вече те. Да. Момчета и момичета ли са още? Трудно ги задържам и всеки път, когато някой си тръгва, аз го преболедувам. Защото толкова много ми се иска, така малко да бяхме срещнали помощ от държавата. Малко. Или пък, може би аз не съм такъв човек, който може да отиде да ходи, нали, много, въпреки че сега точно това правя. Ходи и се моля хората да закупят билетите малко да ни помогнат, защото в тази каша паднахме доста. Аз искам да ги задържа. При нас е трудно, защото ние се самофинансираме. Де факто трупата съществува предимно благодарение на билетите или на спектаклите, които хората искат да видят. А колко танцори е трупата? Ами, тя се движеше от 40 и когато започна кризата, стигнахме до 17 и сега сме отново 30, защото аз не мога да връщам деца. Просто аз им казвам, добре, заповядайте. Ако можете да издържите, ще останете. Това, разбира се, ми натоварва бюджета, защото в София се живее трудно. Има деца, които са от провинцията. Трябва да се помисли за найма им, за консумативите, за техния живот. И затова аз не им се сърдя, когато... Тъжно ми е, разбира се. Тъжно ми е, защото обикновено повече пари се дават за халтурите. А те излизат толкова подготвени. За мен, така като основен принцип е, че те трябва да учат. И аз държа им подсигурявам най-добрите учители. Ето сега чакаме от Турция преподавател, защото в бъдещия спектакъл искам да включа автентични турски танци. Подсигурявам за различни танцови техники. Да кажем, ние сме най-добрите в аржентинското танго и в това няма съмнение, защото вече 3 години го изучаваме и продължаваме да го изучаваме. В хип-хопа, в рок-н-рола, и всичко това може да се примеси с нашия фолклор. И става... Това ли е бъдещето на изкуството? Ами вижте, сериозната музика и сериозните хореографи, гениални, световно известни хореографи, те стъпват на базата на фолклор. Няма голямо музикално произведение, което, нали, да не е тръгнало от фолклора. Дали руски, дали унгарски, дали испански, български. Така. Аз силно се надявам, че нашите зрители няма да... Този спектакъл «Кармен от факултета» няма да е първия, който ще гледат под така, вашето ръководство, но е факт, че всичките спектакли, които сте правили досега с целия екип, се отличават с една изключителна прецизност, синхрон и грандиозност. Това не го казвам като някакво излишно лъскателство. Ние имаме видео, всъщност и забравихме да го посетим. И е най-добре да, сега да видим сега, един отказ. Продължаваме.
толкова много музикални стилове и, да, и толкова цветове. Тук има една много интересна разработка на Del Padre. Те са една българска група, които направих Яна Лудомамила в стил фламенко и също така Искара и Гано Говедата, една прекрасна българска песен, но я направиха на фламенко и стана наистина страшно хубаво. Варна, ти Искарайте Говедата на 15-ти, а на 16-ти, т.е. празник на Варна, да. А на 16-ти празник с Нешка Робева. Искарайте себе си, отидеш в летния театър. В летния театър, където в летния театър от 21 часа и аз мисля, че билетите са на достъпни цени 10, 12 и 15 лева. Покана от самата Нешка Робева. Покана и молба, защото без тях нас ни няма. А плюс това те са критици. Хем ни учат, хем ни помагат. Много благодарим за това, че тази сутрин бяхте при нас. Хем ни научихте, хем ни беше приятно. Благодаря. И с този разговор, който никак не ни си иска да приключва, ще трябва да приключим нашето предаване.